Верижна катастрофа с 7 автомобила на автомагистрала Струма. Има пострадали. Какви са причините? Възстановиха движението през Искърското дефиле, след като огромно количество скална маса се срути на пътя при село Елисейна. Повече от 1000 арестувани по време на протестите срещу ефективната присъда на Алексей Навални, международната общност с призив за освобождаването на опозиционния лидер. Москва с отговор да няма намеса във вътрешен въпрос за Русия. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Тежка верижна катастрофа на автомагистрала Струма. 7 автомобила са се сблъскали между Петрич и Сандански в района на Ново Делчево тази сутрин. Има пострадали. Какво е състоянието им и какви са причините за инцидента? Очакваме да разберем от репортера ни Владислава Миланова. Здравей! Здравейте! Причината за инцидента е гъстата мъгла от тази сутрин, както и несъобразената скорост на водачите предвид ситуацията. Има 4 пострадали, 2 жени и 2 мъже. Те са закарани в болниците в Петрич и Сандански. Състоянието им е стабилно за момента. Движението в лентата за София се пренасочва през Сандански и Ново Делчево. Вижте какво казаха от районна прокуратура за инцидента. Извършва се оглед на место происшествието и се разпитват свидетели, очевидци на случилото се. По данни на водача, който е карал най-напред, е намалил заради гъстата мъгла и са последвали множество удари. Към настоящия момент се провежда разследване, ще бъдат назначени необходимите експертизи, които ще дадат отговор на тези въпроси. Ранените хора откъде са? Ранените хора са от цялата страна, уточняват се, има и чужестранни граждани, участници в ПТП-то. Допълнително ще бъде предоставена допълнителна информация. Какво е състоянието на пострадалите хора? Чуйте от здравния министър. Имаме 5 пострадали лица. 5 от пострадалите лица са разпределени в болниците в Петрич и в Сандански. 2 са хоспитализирани. Мисля, че са 2 лица от женски пол, като няма риск за живота им. Те са с леки травми, които се нуждаят от травматологично лечение. Така че няма опасност за живота на нито един от пострадалите. Припомняме, че катастрофата от днес е станала в близо до мястото, където преди 2 години при подобна катастрофа загина млад мъж, който излязъл да предупреждава останалите водачи за опасността. Благодаря, Владислава Миланова, за верижната катастрофа на автомагистрала Струма от тази сутрин. И към политическите теми от деня сега. В декларация от парламентарната трибуна ГЕРБ призова държавният глава Румен Радев да се смири и да признае провалите си и да оттегли заявката си за втори президентски мандат. От ГЕРБ са провокирани от реакцията на Дондуков 2 по повод разследването на ОЛАФ за сделка за автомобили за МВР, обществената поръчка за които е изготвена по времето на Пламен Узунов като вътрешен министър, сега секретар на президента Радев. Деси Маркова е на пряката ни линия с повече информация. Добър ден! Здравейте! Да, от парламентарната трибуна днес ГЕРБ разясниха тази обществена поръчка за автомобили за МВР, като акцентираха върху това, че разследването на Европейската служба за борба с измамите е съсредоточена върху това как са заложени параметрите на обществената поръчка, която е започнала и тогава са съставени параметрите по времето на служебния кабинет на Румен Радев с министър, сегашния му секретар. Затова определиха като лъжа до лъжа вчерашното разпространено съобщение на пресекретарията на държавния глава, което, припомням, отрича тази обществена поръчка да е създавана по време на служебния кабинет на Радев с министър Пламен Узунов. Припомниха това казаното от служебния министър-председател тогава Огнян Герджиков, че е изпълнявал каквото му нарежда президента. От БСП отвърнаха единствено с това, като предупредиха, че много осъдителни присъди има срещу България в Страсбург заради неверни твърдения. Чуйте ги. И сега ли, господин президент, просто така наредихте?
Ние отдавна знаем, че конституционно отредените ви правомощия ви стягат. Но нека не забравяме, че в правовата държава има норми на политическо благоприличие, които родните държавници следва да спазват. Господин президент, не станаха ли твърди много провалите на вашия екип? Както се казва, какъвто чорбаджията, такъв и ратайте му. Господин Радев, вие сте срам и позор за страната ни. Аз сте зинал за власт. България е осъждана неведнъж заради това, че депутати от ГЕРБ си позволяват тук да изопачават фактите и да произнасят присъди. България е осъждана неведнъж за хора, които тук четяха СРС-та или подобни на тази декларация. Моля също да пазите авторитета на институциите. Скоро има избори и тогава хората ще се произнесат дали искат политици като Румен Радев или политици като Спас Гърневски. Тъй като трети ден няма позиция на БСП относно заявения втори мандат от президента, потърсихме ги за такъв сериозен коментар и стана ясно, че в момента се провежда изпълнително бюро на левицата и по-късно самия председател на партията ще коментира. Благодаря, Деси Маркова информира от Народното събрание. А президентът Румен Радев не коментира призива на ГЕРБ да се откаже от намерението си да се кандидатира за втори президентски мандат. На среща на Дондуков 2 той подкрепи инициативата за изграждане на нова национална концертна зала в София. На срещата присъстваха ръководителите на организациите, учредители и на Обществения съвет. България удивлява света с нашите таланти, каза президентът Радев и посочи, че те заслужават да имат нова зала, в която да репетират и да радват публиката. Тя няма да измести зала България, а ще разшири възможността за изява на българските творци. Проектът предвижда освен основна голяма зала да има и няколко по-малки, както и учебен център. На заседанието на Министерския съвет премиерът Бойко Борисов заяви, че цитирам, както обикновено, крадецът вика дръжте крадеца и все някой му е виновен на това президентство. Премиерът изиска от министъра на вътрешните работи Христо Терзийски да докладва по казуса с разследването на ОЛАФ за подготовката на процедурата по обществената поръчка и промяната на заложените в споразумението с Европейската комисия критерии за доставка на високопроходими автомобили. Министър Терзийски напомни, че лично премиерът Борисов предишния му мандат успя да договори с тогавашния председател на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер 160 милиона евро за България във връзка с миграционния натиск и охраната на външната граница на Европейския съюз. Терзийски е изразил недоумение, кое е наложило да се изберат по-нискокачествени автомобили. Изразил е надежда, че след като има доклад, изпратен до прокуратурата и образувано до съдебно производство, ще се установят виновните лица за тази ситуация. Движението през Искърското дефиле вече е възстановено. 6 дни след като огромно количество скална маса се срути на пътя край село Елисейна, днес автомобилите отново могат да преминават през участъка. На място е Зоя Велинова. Здравей! Добър ден! Ето така зад мен виждате отворения вече път. Няма и спомен от падналата огромно количество скална маса, над 4000 тона преди 6 дни в четвъртък срещу петък вечерта. В интересна истината, още с нощи тук тя беше разчистена. Единствено вчера през деня можеха да се видят алпинисти, които проверяваха дали няма опасни скали. Виждате зад мен и пред мен няма никакво движение, почти няма автомобили, вероятно защото шофьорите все още не знаят, че пътят е отворен. Надявам се сега да им бъде много полезни. Няколко думи за първите ми впечатления. Аз бях тук на преките включвания с падането на срутището. Тогава гледката беше далеч по-различна и много по-страшна. А общо взето скалната маса беше близо 6 метра висока, над 60 метра дълга, представете си, по целия път. Но след усилена работа на алпинистите, 8 специализирани машини, верижна техника, тя беше извозена и виждате сега резултата. Това много е важно обаче какво предстои от тук нататък. Най-важното е, че предстои укрепване на скатовете и не само тук в района, но по цялото Искърско дефиле. От Агенция пътна инфраструктура съобщават, че за това има съответно проекти не само на територията на Софийска, но и на Врачанска област. Всичките тези проекти, целта им е една, да стане по-безопасен пътя за шофьорите. Това е към вас, колеги. Благодаря ти, Зоя. Както разбрахте, пътят през Искърското дефиле вече е отворен и към другия проблемен участък. В родопското село Дряново започна укрепването на
срутището там. След обилните валежи от началото на януари се пропука огромна скала и това доведе до евакуацията на 9 души от две къщи и малък семейен хотел. Част от собствениците на застрашените имоти се включват в укрепителните дейности. В момента най-опасните участъци се обезопасяват на ръка и се отстраняват силно ерозиралите части от скалата. Очаква се до края на седмицата да започне изграждането на 40-метрова укрепителна бетонна стена, след което ще се пристъпи към обезопасяване и укрепване на второто срутище в селото, което към момента не застрашава хора. За двата проблемни участъка по спешност от държавния бюджет беше отпусната сумата от близо 500 000 лева. В момента разкриваме земната маса до здрава основа. Правим площадки, като обръщаме наклона на камъка и анкерираме. Тук има много безработни хора, които ги назначихме и искат да помагат хората. Те са опитни, те са работили тук по мините, тези хора, които живеят в тези къщи, така че може да се разчита на тях. Не мога да кажа срок, но по принцип ни е казано от строителната фирма, че ще бъде извършено укрепването в най-кратки срокове. Осложнена остава обстановката в Бургаско след наводненията в селата Димчево и Кости. Продължава обявеното бедствено положение. Започна отводняването и почистването на част от наводнените къщи. Повече подробности за обстановката в региона сега от Давид Сукнаров. Здравейте! Продължава да е в сила обявеното бедствено положение тук в село Димчево край Бургас, което повече от 20 дни е под вода. Тя си изтича изключително бавно. Затова се е наложило да бъдат взети спешни мерки. Късно с нощи екипи на общината, на напоителни системи и с помощта на местни жители са пробили дигата на река Факийска, откъдето да започне да се изтича водата. Виждате, мярката вече е дала резултат. Още си личат следите докъде водата е била с нощи. Тя започна да се оттича, но все още има наводнени къщи, а тази е една от тях. Ето и подробностите. През пробива на дигата на река Факийска големи количества вода вече се оттеглят от землището на засегнатото село Димчево. Като гледам, поне близо 5-6 метра е смъкнала водата, нали, вече не влиза в селото. Като с нощи до късно влизаше, продължаваше да влиза. Сега вече се от мощото надолу всичко беше залято, което се вижда и в момента, че водата се оттича. Все още обаче има залети къщи и тази нощ собствениците им е трябвало да останат евакуирани. Някои отишли при роднини, други били приютени в стопанството на Димитринка Маринова. Някои хора потърсиха помощ при нас и животни, че се опитаха да докарат. Така е, ние сме хора и трябва да се помагаме. Хората отиват при близки, приятели, роднини, при второ жилище в града. Някои се заминаха, защото водата няма спиране. Това е, тя върви като порой срещу нас, няма как да я спрем. Почти цялата земеделска земя на Димитринка унищожена заради наводненията. Вече 4 помпи изпомпват водата от селото. Местните очакват да се намери варианти за още. Днес екипи на община Бургас обходиха засегнатите къщи и описват щетите. Хората ще могат да получат финансово обезщетение от фонда на общината за кризисни ситуации. Започна разчистването на наводнените домове и в село Кости, където също обявено бедствено положение. Водите на река Велека вече се отдръпнаха, но остава водата в къщите. Тази нощ малко по-спокойно, но пак няма спокойствие, защото ние сме винаги в такова едно напрежение. И днеска трябва да се поизчисти, виждате тук вода и кал. И в село Кости се очаква хората да получат финансова помощ за нанесените щети от наводнението, а бедственото положение се очаква да бъде отменено най-рано утре. Националната електрическа компания е получила предписание да почисти плаващото сметище, което се е образувало по бреговете на язовир Кърджали. По голяма част от ръкавите на водоема след повишаването на нивото на водата се носят тонове буклуци. След повишаването на нивото на язовир Кърджали през последните няколко седмици тонови отпадъци са започнали да се събират на много места по бреговете. Притеснителното е битовите отпадъци от пластмасови опаковки, туби и така нататък. Не мисля, че проблема е само локален. По-скоро и по горните течения на реката и притоците. Сигнал е подаден и до регионалната екоинспекция, откъдето са разпоредили проверка.
Проверката констатира, че са налични отпадъци, разбира се, които са премесени. Освен с дървесни отпадъци, премесени са и с битови отпадъци. Тъй като буклуците в момента са вътре в язовира, отговорно за почистването има ползвателя на водоема. Днес ще бъде дадено предписанието с констативен протокол на ползвателя на водния обект на съоръжението, Национална електрическа компания ЕАД. След изтичане на срока на предписанието предстои нова проверка и ако то не е изпълнено, ще има санкции. И водещата международна новина сега. Сблъсъци, протести и арести след решението на руски съд да наложи на Алексей Навални ефективна присъда. Най-големият критик на Кремъл получи близо 3 години затвор за нарушаване на мярка по негова предишна условна присъда. Защитата на Навални ще обжалва решението. Новината предизвика вълна от недоволство сред неговите привърженици, а повече от 1400 души бяха арестувани само по време на снощните протести. Вторник вечер. Центърът на Москва е блокиран от полицията. Част от станциите на метрото са затворени в опит да се попречи на хората да стигнат до протеста. Хиляди привърженици на Алексей Навални пренебрегнаха забраната за струпване на хора и излязоха по улиците, за да настояват за незабавното му освобождаване. Този процес беше бутафорен, задържане без никаква причина. Това е политическо мотивирано преследване. Кадри, разпространени в социалните мрежи, показаха брутално полицейско насилие над демонстрантите. Сред ранените има и журналисти. Задържани са над 1050 души само в Москва, около 250 в Санкт-Петербург. Арести има и в други градове. Малко по-рано от съдебната зала Алексей Навални отправи поредната си критична реч към Владимир Путин и заяви, че руският президент ще бъде запомнен като отровителя. Присъдата на Навални е за неявяване по мярка подписка за условна присъда от 2014 година. Във въпросните месеци той се намираше в болница в Германия, след като през август беше отровен с бойното вещество новичок. При завръщането си в Русия на 17 януари беше арестуван още на летището. Ще обжалваме решението на съда. Москва не спази препоръката на Европейския съд за правата на човек. Съдът постанови 3 години и половина ефективна присъда, но ако Навални загуби обжалването, ще трябва да прекара в затвора 2 години и 8 месеца, тъй като няколко месеца е бил под домашен арест. Когато съдът обяви решението си, Навални за първи път спря да се усмихва, а съпругата му Юлия избухна в плач. 44-годишният опозиционен лидер се обърна към нея и каза, че я обича. Европейския съюз, Съединените щати и Великобритания настояха за незабавното му освобождаване. Позицията на Кремъл. Международната общност не бива да се намесва във вътрешно-руски въпроси. Присъдата на лицето на руската опозиция може да означава и че Алексей Навални няма да може да се яви на предстоящите само след няколко месеца парламентарни избори. Българският премиер Бойко Борисов определи осъждането на Навални като неприемливо. В профила си във Фейсбук министър-председателя написа, че той трябва да бъде освободен максимално бързо. И още, съдебните процеси не трябва да бъдат политизирани. Недопустимо е и продължаващото насилие срещу мирно протестиращи руски граждани, пише Борисов. На заседанието на Министерския съвет премиерът Борисов заяви, че цитирам, както обикновено крадецът вика, дръжте крадеца и все някой му е виновен на това президентство. Вече ви съобщихме, че премиерът изиска от министъра на вътрешните работи Христо Терзийски да докладва по казуса с разследването на ОЛАФ за подготовката на процедурата по обществената поръчка и промяната на заложените в споразумението с Европейската комисия критерии за доставка на високопроходими автомобили. Нека чуем думите на премиера. Както обикновено, крадеца вика, дръжте крадеца или все някой му е виновен на това президентство. Така че ще те моля да изясниш точно случая какъв е и надежно и ясно да се обясни. Имаше позиция на президентството или декларация, в която казва, че моето правителство, поименно пише, правителството на Бойко Борисов е направило това нещо. И аз питам, защото не знам да сме направили подобна обществена поръчка, нали, макар че вече си обяснявам защо толкова много искаха да има служебно правителство и какво са вършили служебните правителства и как са ги провеждали поръчките и то само за един кратък период от време. И като прибавиме там и грипените, какво се направи за един месец за самолетите, които искаха да купат за милиарди, за мен е ясно. Но звън доклад
т.е. изготвен доклад от ООФ, който е докладан в Европейската комисия, а след това екземпляр от този доклад е изпратен и в прокуратурата на Република България. Има образувано досъдебно производство, нито първото ви, нито второто ви, нито третото ви правителство или член на някое правителство има вина за тази ситуация. И на COVID тема сега 8 области са в червената зона, сред тях отново и София. Здравният министър коментира, че ситуацията се следи внимателно, обеща, че при необходимост ще бъдат взети мерки. В София наистина има раздвижване, наблюдаваме го от една седмица. Вчера имахме такава среща с всички директори на лечебни заведения, с РЗИ София, ЦСМП София и столичния кмет. Тогава, когато преценим, че съществува някаква ясна тенденция, която да изисква мерки, бъдете сигурни, че вие ще бъдете първите, които ще го разберете. 967 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са около 8% от направените 11452 теста. В болница се лекуват 2901 пациенти, от които 279 са в интензивни отделения. Излекувани за денонощието са 1512 души, починалите са 36. А през изминалото денонощие са вакцинирани 3283 души, така общият им брой става 45 917. Кристина Дунчева, обвинена за убийството на двете си деца в Сандански, ще бъде преместена в психиатрична клиника, реши окръжния съд в Благоевград. Вече над 2 месеца жената е в ареста. Заради психичното и състояние прокуратурата поиска тя да бъде настанена в клиника за лечение за срок от 1 месец. Двете деца, Васил и Ивон, на 5 и 3 години, бяха убити на 19 ноември в къщата на баща им Георги Трайков. Единствен обвинен за убийството им остава майката Кристина Дунчева. Докато е в ареста, тя успя да спечели заведеното преди убийството на децата дело за домашно насилие срещу баща им Георги Трайков. Миниус Тайков е пуснат под домашен арест, реши апелативният специализиран наказателен съд. Стайков бе в ареста от септември 2018 година, когато бе задържан за данъчни престъпления и пране на пари. По-късно бе обвинен и за злоупотреба с еврофондове. Към новините от Италия. Надежда за край на правителствената криза, президентът Серджо Матарела покани за разговори бившият президент на Европейската централна банка Марио Драги. 73-годишният Драги оглавяваше банката до края на 2019, след което се оттегли от обществения живот. Очаква се да му бъде предложено да състави правителство, след като премиерът в оставка Джузепе Конте и бившият му коалиционен партньор Матео Ренци не успяха да се споразумеят за състав на кабинета. Ренци оттегли подкрепата си за правителството в знак на протест срещу овладяването на пандемията и последвалата рецесия. Драги и Матарела трябва да се срещнат по обяд днес, но бившият шеф на Централната банка не е коментирал дали ще приеме поканата да заеме премиерския пост. Оранжев код за опасност от наводнение е в сила в 18 департамента във Франция. Проливни дъждове станаха причина няколко реки да излязат от коритата си. Преляла е и Сена в Париж, където част от крайбрежието на френската столица осъмна под вода. Преди дни стихията взе жертва в северозападната част на страната. Очаква се лошото време във Франция да се задържи и през следващите дни. Най-богатият човек в света Джеф Безос се оттегля от ръководството на своята компания Амазон. След повече от 30 години начело на онлайн гиганта, Безос обяви, че вече няма да бъде главен изпълнителен директор на компанията. През есента постът му ще бъде зает от Анди Джаси, а милиардерът ще стане изпълнителен председател. Безос съобщи, че планира да се посвети на разработването на нови продукти и инициативи. Сред тях космическият проект Blue Origin. Пореден неуспешен опит на космическата компания SpaceX. Прототип на корабът Starship се взриви при кацане след изпитателен полет в щата Тексас. Космическият кораб е предназначен за бъдещите полети до Марс. От компанията на Илон Мъск все пак определиха изпитанието като сравнително успешно. Корабът успя да прекара 6 минути и 26 секунди във въздуха, а до взрива се стигна след като не успя да застане във вертикална позиция. При кацане и при досека с земята се стигна до експлоз.
Отправяме поглед към Мелбърн, където е сблъсъкът Цвети Пиронкова с Ерина Уилямс. Какъв е резултатът? Надявам се да разберем от Цветия Брашева. Здравей! И да е добър. Ще разберем, но за съжаление не е положителен за Цвети Пиронкова. Тя загуби тази сутрин от Серина Уилямс с 0-2 сета. Това е шеста победа на Серина Уилямс срещу Цветана Пиронкова. В общо 6 изиграни мача между двете, тъй като знаем, че Цвети има една победа, но тя е по-скоро служебна, тъй като Серина не излезе на корта на Руан Гарос през септември. Иначе в момента да ви кажа, че пък играе Григор Димитров на мъжкия подгряващ турнир в Мелбърн. Там нещата се развиват добре срещу Андрю Харис. Българинът води с 1-0 сета, играе се втората част. Подробностите и ще ви държим течение по време на спортната емисия. Ще очакваме от него повече добри новини. Благодаря ти, Цвети. Така се разделяме. Още новини ще откриете на нашия сайт. От екипа ни приятен ден. Довиждане!